Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме GTA 5 синглплеер. И благодарение на вас, че това, че предния клип събра над 500 лайка, именно някъде към 3000, което е нещо невероятно. Не ще разгледаме големият дракон, който може да вдига и превозни средства и... Не знам, просто е голям, сега ще видим какво може да прави, така. Become the Badass Dragon. Бум, бичес. Просто това е голямото приятелче и мога да гледам под картата, просто да. Уляла! Мале, обръщам! Моля да взрива това! Не си да пада с дракан просто. Обръщам, труша всичко, прамазало. Гличам се, да, откачам, не знам, тук се бъгвам в това. Мисля, че мога и да кацна момент. Мисля, че. С Пейси можеш да кацна, не знам. Аха! Аз съм лошият дракон! Оу, да! Това е мега яко! Просто вижте го! Уху! О! Во! Драконът умря! Майко! Как е възможно драконът да умре? Принципно това е... фак, не мога! А, добре, раздвижих се. Кво? Holy shit. Така. Трябва бързо да го махна. Remove, become... Махаме го. О-оу. Добре. Тук стана малък глич. Това ме засича и след това като дракон, което е малко бъгаво. Но все пак кацни ме, брат, кацни ме. Искам да те видя отблизо. Гледайте го колко е готин. Валя и улицата. Ау. А, фак, не мога да се движа. Добре. Оу, да. Мале, вижте как изкривих колата. Гледайте. Просто... Труша всичко наред. Освен това, както казах, с Е може да хващате колата. Опа, изпусках я, момент. Ей, изпускам ги, бе! Уху! Не мога да включа на first person, но виждате, че мога да взема това чудо с мен. Освен това да го фърля където си искам и някъде да се разбие. Отново може да сменяме между различни модове. Мога да стрелям. Някакви гигантски топки, които палят улицата след това, което е мега яко. Дуф. Това е брониран бусли, бе. Кой е това, бе? Мале. Ела с мен, майфред, аз съм го взривил. Дуф. Освен това, отново може да пуснем Wing Slasher. Уху, топ път огромна вихрушка. Някаква мега голяма вихрушка. Дали ще успея да вдигна самолета? Дали ще мога да го хвана? Мале! Това ще бъде брутално. По инерция. Хе-хе-хе. Чайте, газ. Газ да го настигнем. Аре, самолет, толкова ли си бърз? Чайте да превключиме на Flames мод. Боже мой! Хвалях самолета! Да го потопим в океана! Къде отиде? Мале, много се засилих, изгубих самолета. Много се засилих. Фак! Фак. Видя, че този може да... Горете! Мале, умряха! Те не си не умряха! Оу, да! Само, че изгубихме самолета. Фак. Някъде го потопих много надолу. Много се бях засилил, трябваше малко да намаля.
О-оу! О-оу! Има и друг обаче! Хе-хе-хе! Ела тука, бич, ела тука да те здрива, то път ще те потопа в онова езерото. Стой! Няма да избягаш. Настигам те. Come here, my friend. О-оу, о-оу! Къде си, бе, самолет? Къде си? Изгубихте. What? Не! Не! Не падай! Не падай! Хора, той пада! Самолетът се разбива! Аз го повредих! Мале, много е бърз! Мале, искам да го видя това! Изчезнам в дън земя. Пак? Я? Ето го! На частие! Потопихме самолет. Да пада с драган! Ха-ха-ха! Яко! Та, хора, това е големия дракон, той не е кой знае колко по-различен от малкия, само дето е голям и може да хваща превозни средства, другия не може, което е яко, не, това е по-якото. Ела бе, не мога да взема хеликоптер, нещо, не мога да го оцеля. Стой. Ей, не мога да го хвана, бе! О, фак, бе! Ей, сплъзва ми се. А, хвана го. Той си кара обаче. Как си караш, бе, брат? А, това е мега срамно. Къде е земята? Ема ти, пичо. Метеорити. Защо не ми се сменя? Чакайте. Така, под водата не умирате. Ами сега. Ей, за бога. Ау. Изпарика се. О, да! Това е мега яко. Та, хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. И като цяло Dragon Mode да ви е харесало. Всеки, който иска, ще сложа линк в описанието, за да си го изтегли. Та, ето виждате, не мога да вдигна този самолет с този дракон. Но когато станете да пада с драган, просто нищо не може да ни спре. Та, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да хареса този клип. Естествено, ако събере много гледания и много лайкове, естествено, ще направя отново някаква подобна простотия. Освен дракони, има и много други супер герои и простоти, които мога да разгледам. Така, ако искате да гледате още такива неща, харесате този клип, оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да не мислите всеки ден. Боричак с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!